Здравейте, подред YouTube, аз съм Hero Kick MC, в момента игра в Ender PvP и днес с мен са Гурки Ту и Хомтрис. Какво става? Аре, скачаме. Мене ми лаги малко, защото не съм си ресал комп от много време и това ще имам лего. Давай. И на мен, ама. Вебто бе. Къде е диаманти ми е? Да, следва, че не е как. Той е Киора, врачи на 4 сърца. На 4 хелт. Телепорта ми се като от между другото. Взе, помни ти простоти. Шарп 5 спанах аз. Шарп 2. Ей, тук има айтеми, някой ги вземе. Про 2, Про 2, Про 2. Шарп 1. Тъпи са. Няма се вземайте ми, момче. Ще я проверя фулката. Да, и вече си цикам с този ник, с друг няма цикам. Не чакам. Това ми е истинския ник. Поне за сега. Да. На вие тия голденки. О, мерси. Долу има ли някой ти? Ей, в момента Да. скиловете не са ми толкова развити и само на барата ми развит, затова игра. Брадвай ми скочи Има Анджукс скочи ми някакъв. май долу. Анджукс. Къде Той е? е заре. Его! Анджукс мисля. О, умира то. Брат, нещо ми лаги много яко. Кое по него? Той е фокус на мене, защото снимам. Така че не съм казал на никой. Ай, бе. Ай, че фокус на мене, бе, брат, аз не я държа много. Ами... Кое има трепи от заре, бе? Рамосу е кил аура. Добре, Рамосу е хак, така първия хак. Добре, изядох леки, ма килнаха. Как умря? Умря ли? Давай, изядох леки, ма килнаха. Анджукс статилна. Останах с един лек. Ай, би. Бях с два. Е да ги имат тъпите хора. Би го, Как бе. е? Ще го бием, би. Вършоп, аз пък. Идваме се пак, имам от китен да Ай, го тя ще бе, взема. човек. Килнах ли го е? Не, играя срещу него, ама той ще ми килне. Трябва да пия пошени. Се тръгне на червено, така че аз се махам. Моя го бива отгоре-долу. Анджукса! Цепи го, бе, брат, би го. Бия го, ама на 10. Чух му каската. О, умира. Без каска, аре, би, бе. Сам да не се усетиш, Бак ти моя има. хакерите, бе, брат, виж ми моят след, виж ми неговия. Бак ти няма и какъв то сървър. Само хакер има. Вижте ми. Сечи се върти като не знам какво. Сам уж помагаш на херото, пък аз виждам как килваш. Местето ми се чупи заради тези хакери. Идвам, скочих. Бийте ли още по Анджукса? Не, аз чем до RPPR, брат. Някой моля ми да е една фука. Не. Всичките фуки ми станаха в другия ник, защото го бамнаха. Всичките почнати ми блестите са мега много. Не знам даже колко ще ми е нужно да го реперна, ядвам. Имаме един касет. Изобщо дори мога да се реперна. Добре, реснах си Майнкрафт и нямам толкова много лака, но преди това като се опитах да снимам. Защо път да не? През 10 блока. Умря ли? През 15 блока той Виж чата, просто виж чата. пи за... То хага е, брат. Аз нямам сетно, но според вече скачам. Според двойка може да скачам. Гледайте чата и продължава. Ей, сега идвам. Отивам за малко. За малко ще дойда. Имам малко работа. Имам малко работа и сега ще дойда. Ще ходиш да рейджваш, бе. А? Ще ходиш да рейджваш. Да. Той и рейд. Рейдж. Аре, сега идвам. Добре, в малко пак скачаме. Още не опепе да играя.
къде си? До Warp Repair, Warp Enchant. Аз сега идвам със сет. Про 2. Трябва ми каска, нямам каска Pro 4. Нервно много. То май каските са... Те че се чупат. Че се чупат много бързо е гадно. Знам. Ние с Home Trips имаме хиляди панталони и честплейтове. Само каски нямате, не? Да. И тук сега ще ме пореси, това не съм го казал, тук ще снимам наново. Макар се бях отказал, аз съм келеш, така че си променя мнението през 2 секунди. И така. Това за келеша май всички го знаем. Бук не е. Барай Pro 3, ще карам с Pro 3, защото ми писна да начаствам. Що е сега? Warpaint. Айде на Warpaint да скачам, защото там има и капан да ходя да бягам като... При малко играх с 15. Тук съм! Брали ви по-бързо ненда. Warpaint. Щупи ли нещо у вас или? Нищо. Той е Power King, е малко така Хузуни или Килаура. Или Нодо. Ма си кажеш с мен. Не, как ме даде? Да, само как върви, гледа си напред, а пък аз съм зад него има би. Добре, в момента игра с 30 баса, което е добре. Ари, идвайте. Опа, 2 лега им само. Какво ходи с 2 лега? А, 5. Аз взем Kit Diamond и идвам. Ми скачат, идвайте. Kit. Една секунда и ще дойда. Warpaint. Ай, в дупката, защото има повече. Дупката! Да, има повече такова хора зад. Идва някакво, обаче ние сме али с него. Някакъв ми скочи. Верно ли? Той про двойка, аз му свали с 6 сърца. С 2 Аре удара. на Warp PP. Идите. Аз ще стоя тук и като излезна от комбат, идвам. Аре, ще изчакам. 5 секунди. Значи и пък Райф е тук и като скочи Анджукса и като снимам и става... Свободна ли си? Да. С какъв сет си? Фук. Маси имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 фул бради. Хубаво. Защото аз съм с Pro 2. Нямам четворка нямам. Аз съм с Pro 3 Sharp 5. Ти не си Фред с фул меч. Да, си сложа някакво яко име на брадата. Warp PP. Слой си, защото като го убиеш май ти го изписа. 39 нива ли ми трябваше? Да, тук. 39-36, там някъде. Обаче аз пак е с шедойно. Чай ще как да го направя по-газарско е така. Изпуснах си мишката, братле. Ай, готово е. Знам, чу са. Ай, Warp PP. Те, как не се щупи, не знам. Долу има един човек, двама. Жорко 23 преди малко скочи. Ай, скачаме сега ние в тея. Тук съм. Къде скачвам? Дупка. Идвам. Аз ето ще си пия по-шан и ти я скачам. Мале! Кой е то? Анчурса. Да. Аз чуя, що ми не би толкова много крит. Фулка е, може би. Фука, ай би го. Да, той май на така леко. Ние го размяте, бе. Ай, цепи, да умре. То фокус на мене, защото... Бийте по него. Бийте.
Касета ми е щупен вече, стави камък. Ще бяга. Кой умря? Някакъв там. Ма не той. Анджел се избяга. Не, гони го. Той е с 104 клика, братле. Къде е този? Виждате ли го? Давай. Скочи ми бутгън, между другото. Хак, да, хак. Килналата? Не, идвам към вас, обърнете. Ей, то Дюрекса. Край. Давай, Вескро. Ай, аз идвам към него. Аз нямам вече спитка. И аз. Аз ще изпия едни Хитнаха го, то много... хакера Райос го хитна, браво. Хитвам Аслек, виждате сами. Да. На Анджукса ще избяга, бе, хора, оставихте Анджукса. Той къде е? Не знам, търсете. Сетих. Аз го видях. Избяга. Лефна, ще го чакаме. Ето клефна. Вау. Бах ти хакерите, бе. Вие двамата ли умряхте? Аз да. И аз. Колко? Его е, Джокс, виж ми айтемите, всичко е Рамов. Всичко е фулка и фулка. Аз искам фулката! После- 2 фулки умрях. После нете ми, връщайте ми, брат. Виж, фърляйте ми и ме хитва. Тя би му мамицата, бе. После си искам 5 лега от амнезията, не ми пука. Мен не ми пука за леговите, аз искам фулката. Хаски нямам. 2 фулки изгубих. С 2 Поне фулмича. каската върни, ще бъде добре. Да. И леговите. Леговите си мете. 2 в 1. Все го от фермата ще фарма. Без каска съм, брат. Какво правим? Ами имаше спитка. Бягай. Имаш, бягай. Без каска си, без каска си. Разбрах го ти, бягай. Давай, никой няма. Да рикошираме. Ще играем още едно... Избягане. Да. Ще играем още едно ПВП и ще спирам клипа. Не съм ви взел нито една от фулките. Давай, аз качвам с продвойки са. Те я Не, хакови. сега ми връщайте ми те, брат. Бах ти тъпите хакери. Поне каските и леговете ще искам. Аз първия път, като умрях, изядох лек. И той ме биш през лега и умрях. Но той хем си го яде, хем би. Рамос го снима, Хилуя също. А пък то... с лег. Сега и двата клипа ще ги качваш едновременно. Не, първо ще трябва го ред, да. Играем още на ПВП и това е. Ай. Ма чакай по-още от Warpen. Си взема. Аз трябва да си ред на сета и си енчатна пак каска. Добре, аре, репнах си всичко. Чим до това, до пенчан. Да, пенчан. Трудно да правя. Ще направя 3 каски. Добре. Аз съм на RPP вечеркам. Аз съм на Warpen и някакъв 1, 2, 3, 4 Creeper, 1, 2, 3, 4 и ядови с такъв мече. Защото ми сваля по 7 сърца. Бах, смета, паднаха ми са 2 Protection 4 каски изведнъж. Браво. Sharp 2 Iron Mech. Омъдже. Добре, едната е Protection 3, браво. Късмет имах. Аре, отивам на Warpen да си купа почнати и отиваме пак. Анджо с мафията джойна, някой ходи на Warpen. Дерби панделе, бе. И точно му скочих и той се телепортна. Карай. Идвайте на Warpen. На Warpen ли бе? Ами аз му скочих на Warpen. Не, айде на Warpen, защото там скачаме и няма как да бяга. Ларила. Чакам ме. Warpen. Айде, Дюрекс, бебе. Айде, аз съм скочил. Бейби, аз съм скочил.
Ама на Warpaint, бе, не на Warpaint, не. Давай, ари! То скача без каска. Аз съм на Warpaint и ва чакам. А пък то вие сте на War PvP. То е хак, май. Но ясно. Да, хак е, видял как се обърна да хитне ония долу. Някой от вас умряли? Не, те ще ми върна на неговата сигурно, защото... Умря ли, бе? Не, обаче колко изляза заради ония хакер. То пак скочи. Раз нещо. Рамосо е. Ай го кюнем, той без това хака, ама ще го дали ще го кюнем. Да, късмет. Пак ме хилнаха. Кюнахме го, брат, GG. GG. Два лега. Дай ме единя. Аз стоям да ги оставам или да ти дам. Метни ми единя. Фуки, взехте ли каска нещо? Виж гоня там. Булган, за тебе, за тебе! Как Не можах. Умря ли, бе? Да. Аз слизам в дупката, за да си взема айтемите поне. И да си ги преместя в Ender Chest. Той хершо ме Бъгна с флай, не мога го бия. Бан? Го ме бъгна, бах ти педала мърша. Почвай да чупиш ако такиват. Какво ще чупя? Щом те бъдват и ти бъдва. Андрюк се дойде. Ай хелп, че ми скочи. Идвам. Warp. Обаче аз съм без сет. PvP. Идвам. Аз нямам сет. Проблем. Анчо са Христин и още някакви други. Ми идвай с някакъв сет просто. То Токс хакер е човек. Той Анчо ще има. Не иска да го проверя, защото бил Виж какво Даркра. стана сега, гличнах се. Даже не си мърдам копчето. Какво стана, бе? Кой по Анчо сме? Гличнах се. Оправи се. Ай би го. Аз май на сръча го бия. Май му бутнах ми каста. Виж, лагна ми. Оправи се. Брат, нещо ми се стана, случи с стълбата ми изчезна изведнъж. Аз стим гонеч, Анчо Той са. слиза надолу. Знам. Накъде отиде? Към дупката ли? Да, към PvP едно в едно арената. Отиде там, ай. Обаче... Да, ама обаче и горе. Горе и не мога да хвана. Някой няма да и лутве. Къде горе? Горе. Дай бързо. Лев на копелето, мърш очило не засилен. И това ще е PvP-то за днеска, защото ти пък стане много дълъг, не знам колко е даже, но ще е дълъг. Телепортнима. Да, и се надявам, че той ви е харесал. Абонирайте се, коментирайте. С мене бяха Гурчето и това, и Хонтрис. И Веско. И Веско. О, там има някакви диаманти, но отивам да ги прибия. Порт има първо. И надявам се, че ви е харесал и чао. Тук са.